уважаеми зрители на Военния телевизионен канал. Вие сте с предаването Скритата история на България. Аз съм Янко Гочев, историк, автор и водещ на това историческо предаване. Темата ни за днес е генерал Павел Христов разобличава генерал Радко Димитриев като национален предател. Тази тема е свързана с годишнината от първата, за съжаление оказала се неуспешна атака на турската отбранителна линия при Четалжа по време на Балканската война, осъществена на 4 и 5 ноември 1912 година под непосредственото командване на генерал Радко Димитриев. Всъщност става дума за отделен епизод от Балканската война от 1912-13 година. Първата от трите войни за национално обединение, които води българския народ от 1912 до 1918 година. Както добре знаем, темата за Балканската война е една от най-добре осветлените в българската историография още преди 1944 година. Излизат множество статии, монографии, мемуари на самите участници в войната, както български офицери, така и подофицери, дори обикновени войници. На първо място, като значимо изследване, обаче можем да посочим томовете на Военно-историческата комисия, които излизат преди 1944 година, проследявайки отделните сражения и битки по време на войната, в които участват трети български армии в тази първа, така наречена още в българската история, освободителна война. Но това не е единственото изследване. И в наши дни също се появиха доста интересни проучвания, свързани с Балканската война. Така, например, във връзка с 100 годишната от Балканската война, излезе едно много ценно издание, така наречената Илюстрирана хроника. Това е корицата на Илюстрираната хроника от Балканската война, богато илюстрирано с много портрети, снимки, фотографски материали и обяснения към тях. През 2023 година, т.е. скоро, излезе тази книга с автор, известния български историк Гаврил Занетов, която съдържа отделни негови статии, свързани с доста неизвестни, между прочим, свързани пак с участието на българската армия в Балканската война. Една изключително ценна книга, която е свързана с нашата тема, е Престъпленията на генерал Радко Димитриев. Това е нейната корица, нейна автор е генерал Павел Христов. Тази книга се появи през 2017 година на основа ръкописа на внучката на генерал Павел Христов и съдържа изключително ценни материали, които осветляват истината за генерал Радко Димитриев, който по стечение на обстоятелствата се оказва висш командир на отделни армии, а дори през Междусъюзническата война от 1913 година и главнокомандващ на българската армия. Темата е важна във връзка с митологията, която съществува около този български и руски, може да се каже, генерал Русофил. Неговата биография е добре известна, но в нея се пропускат доста важни факти. Все пак ще се спърна кратко на неговата биография. Родена през 1859 година в село Градец Котленско, учи в Котел и Желявно, завършва по-нататък Априлската гимназия в Габрово, участва в революционното движение като млад в подготовката на Априлското въстание. След това се включва като доброволец в руско-турската война към руската армия, премина отделен курс за преводачи в Търново. След войната постъпва военното на Негово Величество училище, завършва първия генералски випуск, произведен е в първи офицерски чин на 10 май 1879 година. По-нататък завършва Николаевската генерал-щабна академия в Санкт-Петербург в Русия през 1884 година, а в навечерието на Сръбско-българската война вече с чин капитан. Той се включва непосредствено в бойните действия срещу сърбите. Първоначално е помощник командир на началник щаб на Западния корпус, а след това участва в сраженията при Царибод и Пирот. Първо
първото от предателствата, които извършва генерал, бъдещия всъщност генерал Радко Димитриев, е непосредствено след съединението. Той е един от основните детронатори офицери, заедно с майор Петър Гуев и ротмистър Анастас Бендерев, които на 9 август 1886 година по поръчка на руската дипломация и по заповеди всъщност на Азиатския департамент на Руското външно министерство извършват първия преврат в българската история. Детрониране герой от Сливница, първия български княз Александър I, което открива така наречената българска криза, свързана с остър период на конфронтация между българи от една страна и русофили от друга страна, която изправя на карта самото съществуване на България. По-нататък Радко Димитриев се включва в заговорническите планове на Азиатския департамент, които между впрочем са много добре осветлени в прословутата книга «Авантюрите на руския царизъм». Това е нейното издание, единственото, което беше направено след 1989 г. Превод от руски с предговор на Васил Коларов. Издание, в което с множество документи се разкриват всички планове, заговори, метежи и така нататък, действия на руската дипломация по отношение на българските управници. След победата на контрпреврата, Радко Димитриев е принуден да напусне България, установява се в Русия като политически емигрант. Там през 1893 година, между впрочем, приема руско подданство, което е факт, който дълбоко се пренебрегва в неговата официална биография. Служи в руската армия, т.е. той прекъсва връзките си с България. Остава в Русия до 1898 година, след което се връща в България, след помирението, така наречено, в услуга на Русия, което прави русофилското правителство на доктор Константин Стоилов през 1896 година. Стажа му в руската армия е признат. И с чин полковник той постъпва отново в българската армия. Заема висши командни длъжности. От 1905 до 1907 е началник щаб на армията, участва в планирането на бъдещата война срещу Османската империя, а от 1907 до 1912 година той е началник на трета военно-инспекционна област, т.е. бъдещата трета армия по време на Балканската война. По-нататък ще се спра накратко на биографията на Павел Христов, неговия противник всъщност, а и подчинен по време на Балканските войни от 1912-13 година. Става дума за генерал Павел Христов. Той е набор на Радко Димитриев, роден през 1859 година в Етрополе. Произхожда от богат род. Неговия дядо Хаджи Пейо е богат земевладелец, скотовъдец, занимава се с търговска дейност. Неговия баща Христо, както и брат му Тодор, са участници в революционното движение, членове на местния революционен комитет, по-късно се включват в априлското въстание. Самия Павел Христов и той, както Радко Димитриев, след войната, след руско-турската война 77-78 година, се насочва към военната кариера и той, както Радко Димитриев, завършва първи генералски випуск, т.е. двамата са съвипусници, произведени в офицери в един и същи ден на 10 май 1879 г. Само, че Павел Христов служи във войската на Княжество България, за разлика от Радко Димитриев, който служи в милицията на Източна Румелия. Преминава през различни длъжности. По време на Сръбско-българската война, вече с чин капитан, участва непосредствено в бойните действия. Той е командир на трета дружина от трети пехотен Бдински полк. Полка, с който участва непосредствено в бойните действия, в това число великото за българската армия и още за българския народ Сливнишко сражение. Там той още в първия ден на 5 ноември 1885 г. се записва името си в историята като герой от три уши. Т.е. той превзема това възвишение, част от Сливнишката отбранителна позиция на българската армия, а след раняването на титулярния командир на Бдинския полк, капитан Марин Маринов, той поема непосредствено командването на полк. Отличен е с първия си орден на храброст след победата на България в Сръбско-българската война. По-нататък е назначен като командир на рота в военното на негово величество училище и то на Великия 8-ми регенски випуск, който е произведен през април 1887 година. Задачата му е да заздрави дисциплината във военното на негово величество училище, което е разклатена след бурните събития от 86-87 година.
година успешно се справя с тази задача. Павел Христов е изключително строг като офицер, държи много на дисциплината, поради което още в този период, като командир на рота в военното училище, излиза неговия прякор Каналията, който прякор остава до края на живота му. През 1891 година той е повишен в подполковник, 95-та година в полковник. През 1898 година той е назначен за началник на погранична стража, като на тази длъжност има изключително големи заслуги за укрепване на граничната служба в българската армия. Между впрочем, той издава и първия устав на гранична служба. По-нататък е повишен в чин генерал-майор. В първото десетилетие вече е член на Висшия военен съвет на българската армия. През 1904 година той сформира новосъздадената 9-та пехотна племенска дивизия в Северна България. А вече в 1910 година е назначен за началник на 5-та пехотна Дунавска дивизия в град Русе. Това е длъжността всъщност, която го заварва при обявяването на Балканската война. Както знаем, Балканската война е обявена на 5 октомври 1912 година с манифест на цар Фердинанд. Тя е освободителна война. Целта на българите е освобождение на брата Роб, както е посочено в манифеста в Тракия и Македония. Сформирани са три армии с командири генерал Васил Кутинчев на първа армия, генерал Никола Иванов на втора армия и генерал Радко Димитриев на трета армия. В състава на трета армия има три пехотни дивизии. Четвърта Преславска, пета Дунавска и шеста Бдинска дивизия. Всъщност това са дивизиите от Северна България, които се дислоцират тайно от руското командване. Цялата трета армия всъщност е скрита по българския план и остава такава до началото на бойните действия на 5 октомври 1912 година и изнася се в посока към източна Тракия, където е главният театър на бойните действия, и започва настъпление напълно изненадващо и неочаквано за противника. Всъщност трета армия постига и първите си успехи, тъкмо тя от действащите, настъпващите в български армии. Три, общо първа, втора и трета, постига първите успехи във войната. На 11 октомври тя освобождава втората по сила крепост в източна Тракия. Става дума за крепостта Лозенград. Оттам нататък обаче действията не се развиват точно по българския план. Причините са, че генерал Радко Димитриев допуска поредица от грешки, които се оказват до голяма степен фатални за действията на българските войски и дори застрашават техните успехи. Всъщност, в своето изложение в книгата на генерал Павел Христов, с която той го разобличава своя бивш началник, малко по-късно през Първата световна война, бивш началник от Балканската война, генерал Павел Христов изрежда поредицата от грешки, които генерал Радко Димитриев е допуснал като командващ Трета армия. На първо място той посочва, че след превземането на Лозенград, генерал Радко Димитриев устройва парад, губи ценно време. Това дава възможност на турските войски да отстъпят, да се организират. Те не са преследвани. Пропуснато е ценно време. Създадена е възможност те да привлекат резерви от дълбочина и да нанесат силен контрудар. По-нататък следващата грешка на генерал Радко Димитриев според генерал Павел Христов е изпращането точно на неговата 5-та пехотна дивизия в авангард на настъпващите дивизии от 3-та армия. 5-та дивизия от Лозенград започва в средата на октомври 1912 година да настъпва към Бунахисар, но е изпратена сама на бойното поле при лошо разузнаване. Това е извоевана много силен контрудар. Фактически срещу нея турското командване успява да привлече цялата втора източна турска армия. Тоест това са 4 отделни незамски корпуси и дори един отделен корпус от първа източна турска армия. Или съотношението на силите е почти 5:1 в полза на противник. И прословутия призив по 5 на нощ всъщност се превръща в реалност. Пета пехотна дивизия е изправена пред много сериозно изпитание. Боевете от на линията Бунахисар-Люле-Бургас, тя показва безпримерен героизъм, но понася огромни жертви, тъй като съотношението на силите, както казах, е в полза на противник. Боевете са изключително кръвополитни. Полковете на 6-те полка на 5-та дивизия, това са 2-ри, 5-ти, 18-ти, 20-ти, 45-ти и 46-ти полк, понасят огромни загуби. Има огромен брой жертви сред самите офицери, които генерал Павел Христов по-късно вината за тези жертви изцяло прехвърля върху началника на 3-та армия.
В крайна сметка, сражението при Бонар Сайоле Бургас завършва с победа на българските войски, но на висока цена. Българските загуби са около 20 000, турските загуби са около 37 000. Това всъщност е най-кръвополитното сражение на линията Бонар Сайоле Бургас, но то има важно значение, тъй като пречупва статуквото в източна Тракия и отваря пътя на настъплението на българските войски към дълбочина. В края на октомври 1912 година те вече излизат пред последната отбранителна линия пред Цариград, така наречената Чаталджанска укрепена линия. Ако българските войски в този момент пробият тази линия, войната би свършила бързо и победоносно за българската армия. Но намесват се и политическите фактори. Самия генерал Радко Димитриев, като убеден русофил, т.е. противник на българското национално единство и субрега на Азиатския департамент, прави всичко възможно, бидейки вече командващ съединените първа и трета армия, да провали атаката при Чаталджа. Тя е много лошо организирана и се провежда на 4 и 5 ноември 1912 година. При изключително тежки условия, лошо метеорологично време, върлуваща холера, лошо разузнаване, изостанала артилерия. Радко Димитриев хвърля от двете армии, първа и трета година, в атаки само първи ешелон на първа и трета армия. Оставя да бездейства фактически и да не участва в това голямо сражение втория ешелон на тези войски. По-нататък, когато българските войски все пак при тези неблагоприятни условия пробиват турската укреплена линия в центъра и става дума за пробива от 29-ти ямбурски полк на укреплението и Лерита Бия, предатели русофили в лицето както на Радко Димитриев, така и на началника на 3-та пехотна дивизия, неговия колега генерал Иван Сарафов, нареждат с артилерията да бъдат обстрелвани в гръб българските войски. В крайна сметка, пробилата турската укрепена линия при Чаталджа, първа дружина на 29-ти ямбурски полк, е почти унищожена, а нейният командир, бъдещия генерал Кръсто Златарев, е тежко ранен и излиза за месеци от строя. Загубите са ужасяващи. По-късно генерал Павел Христов посочва и това като грешка на Радко Димитриев и дори го характеризира като престъпление спрямо българската армия и България като цяло. По-нататък предателствата на генерал Радко Димитриев продължават. По време на обсадата от втора армия на Одринската крепост, в документите, с които разполагаме, виждаме, че генерал Радко Димитриев е последователен противник на всяка българска атака срещу Одринската крепост. Той не желае никога българските войски да превземат Одрин, защото много добре знае, че Одрин е в непосредствен Одрин е плацдарм близо до Цариград и проливите, и срещу превземането на Одринската крепост и присъединяването и към България има огромна съпротива от страна на Русия. Така стигаме и до Междусъюзническата война от 1913 година, където пътищата на двамата български генерали отново се разминават. Генерал Павел Христов продължава да е командваш 5-та пехотна Дунавска дивизия в състава обаче на вече на първа армия, която е дислоцирана в Северо-Западна България. А генерал Радко Димитриев от 20 юни 1913 година в тази война вече заема длъжността помощник главнокомандващ, т.е. той е фактически главнокомандващ на действащата българска армия. В Междусъюзническата война България има общо 5 армии. Както добре знаем, войната започва на 17 юни 1913 година, не на 16 юни, както пише в някои русофилски източници, с частично военно настъпление на втора армия срещу гърците и на четвърта армия срещу сърбите в Македония. Пета дивизия, както казах, е в Северо-Западна България в състава на първа армия. Българското главно командване в лицето на изпълняващия длъжността началник щаб генерал Иван, генерал Стефан Нерезов, който замества генерал Иван Фичев, изработва много сполучлив план, който предвижда настъпление на първа и трета армия, първа армия от Северо-Западна България, трета армия от Софийско направление към Пирот, срещу сръбските войски, разположени на север от Македония. Там сръбските войски са изключително слаби и при евентуален успех на първа и трета армия настъпили на територията всъщност на окупираната от Сърбия по Моравие, войната би придобила съвсем друг характер, освен това би облегчило действията и на четвърта армия в Македония. Генерал Павел Христов в своята книга изрично посочва,
случи, че по време на цялата война Радко Димитриев е бил в много близки отношения с руския пълномощен министър Неклюдов в София, който по-късно след края на войната е награден със сръбски военен орден и работи срещу България за нейното поражение. Освен това, генерал Радко Димитриев в тази война е в много близки отношения с руския военен аташе. По време на войната генерал Радко Димитриев допуска изтичането на военни и държавни тайни в полза на Русия. Фактически оказва се, че той е така скрития приятел на съюзниците разбойници и то на най-високо ниво в действащата българска армия и допуска серия от грешки, включително погрешни заповеди за настъпление на българските войски. На 22 юни 1913 година, например, първа армия, в която е пета дивизия на генерал Павел Христов, започва на изпълнението на плана на генерал Стефан Нерезов, настъпва в Поморавието и на 25 юни постига успех, превзема Княжевац. Всъщност, това е следващия успех в кариерата на генерал Павел Христов, който вече като железен генерал реноме, което си е създал по времето на Балканската война, е обявен и за генерал от Княжевац. Но тук се намесва изцяло в полза на сърбите генерал Радко Димитриев, който нарежда вместо българското настъпление да продължи в дълбочина, което би дал дух ход въобще на бойните действия и би облегчило действията на 4-та армия, изнемогваща под ударите на две сръбски армии по същото време в Македония, да отстъпят дивизиите на първа армия обратно на българска територия. Стига се дори до бунт в нейните части, тъй като някои от войниците, а и офицерите разбират, че тази заповед не е в интерес на българската армия. Друга грешка, която допуска генерал Радко Димитриев, това е връщането на трета армия. Трета армия, в която и първа Софийска дивизия с тежката си артилерия започва настъпление към Пирот, достига до околностите на Пирот, но така и до края на войната не получава заповед в случая от генерал Радко Димитриев да атакува този стар български град, временно окупиран от сърбите, и да го освободи. Причината е, че генерал Радко Димитриев, както изрично посочва и генерал Павел Христов, е действал в помощ на сръбското командване. Тоест, това води до удължаване на сръбската окупация с още 2 години на град Пирот, с всички неблагоприятни последици за българското население, което живее там от десетилетия. Следващи грешки на генерал Радко Димитриев са свързани с действието му в Тракия. На 27 юни 1913 година генерал Радко Димитриев, т.е. 3 дни преди началото на турското настъпление в Тракия, нарежда на българските войски в източна Тракия да отстъпят без бой към старата българска граница, което е една капитуланска заповед. Тя се вмества, между впрочем, в русофилската политика по това време, насочена към обезоръжаване на българското население в източна Тракия в услуга на турците. В случая се изпълнява пак и на руски имперски замисъл за обезбългаряване на източна Тракия, което, за съжаление, е факт по време на така наречената реокупация от турските войски, баши, бузук, дори и кюрски части през лятото на 1913 година. Следващата предателска заповед на генерал Радко Димитриев е насочена към действията на българския флот. Той нарежда преди румънската интервенция в Северна България Дунавската флотилия да се самопотопи в устието на река Русенски Лом, а миноносците и крайци на Надежда да бъдат евакуирани в Севастопол. Целта му е в случай да съдейства на руските войски да преминат безпроблемно Северна България и река Дунав и да осигурят победата, за съжаление, на съюзническите войски. В крайна сметка, с тези предателски заповеди, които продължават по време на прословутите боеве на Калиманското плато, там Радко Димитриев нарежда дори на 7-ма дивизия да отстъпи още по-назад към София. В случая 7-ма дивизия обаче нейният щаб, начало с генерал Георги Тодоров, се възпротивява и остава на калимански позиции и извоюва великата победа. Както добре знаем, Междусъюзническата война завършва с неуспех за българската армия, победена без да бъде бита, спасена на бойното поле от българските войски, завоювали победите си при Кресненската операция през юли 1913 година, особено на Калиманското плато в същия период, началото на юли 1913 година. България успява да се издейства примирие, изключено на 18 юли 1913 година, а след това и да подпише Букурешкия мирен договор, който санкционира, за съжаление, първата национална катастрофа. Вината на генерал Радко Димитриев в случая е огромна. По-късно, при демобилизацията на войските през август 1913 година, генерал Павел Христов също е демобилизиран, но тъй като повдига тези тайни
за това време, разбира се. Въпроси, свързани с грешките и престъпните заповеди на генерал Радко Димитриев, т.е. на неговия прак началник, генерал Павел Христов е уволнен. Друга е съдбата на генерал Радко Димитриев, независимо от влошаването на българо-руските отношения след Междусъюзническата война, която е непосредствен резултат от руската имперска политика, реализирана на практика по разпокъсване на българските земи. Генерал Радко Димитриев е изпратен от цар Фердинанд за пълномощен министър в Русия. Той там остава близо една година, от 1913 до лятото на 1914 година. Както добре знаем, през лятото на 1914 година избухва Първата световна война. България първоначално е неутрална. Русия обаче влиза още в самото начало на войната на страната на Сърбия и като част от коалицията на Антантата, начало с Франция и Англия, участва в целия период на войната от 1914 до 1917 година. В този момент, през лятото на 1914 година, генерал Радко Димитриев извършва следващото си предателство. Той напуска позицията на български пълномощен министър и т.е. извършва престъплението дипломатическа измяна. Постъпва доброволец в руската армия. Т.е. той се връща там, където е бил преди 1898 година. Естествено, във връзка с длъжностите, които е заемал и разбира се и бойния опит, който има, постъпва командващ в руската армия, сражава се през целия период на Първата световна война, като командир на източния фронт, воюва срещу германските и австро-унгарските войски, заема различни командни длъжности в руската армия. Между впрочем, в България дипломатическата му измяна се тълкува като, разбира се, предателство и той е обявен за дезертьор. В руската армия обаче неговата кариера продължава близо 3 години. Той е командир на отделни руски армии, сражава се както в Югозападния фронт, така и на север, но неговите блестящи в кавички качества на военачалник така и не са демонстрирани на източния фронт като командир на дивизии, армии и корпуси в руската армия, защото виждаме, че той реализира поредица от неуспехи и дори поражения. Не случайно през пролетта на 1915 година, когато германските и австрийските войски пробиват руския фронт в Галиция и започват настъпление, пробив е осъществен точно в участъка, който е командван от армията на генерал Радко Димитриев. Но не е само така наречения Горлецки пробив, при който генерал Радко Димитриев се проваля като висш руски военачалник. По-нататък той регистрира и други поражения. Той търпи поражения и в операциите в Прибалтика, при Рига, претърпява поражение и в така наречената Митавска операция. Въобще може да се каже, че звездата му на военачалник в кавички рухва окончателно в Русия по време на Първата световна война. Той, между впрочем, достига до чин генерал аншефт и през 1917 година, годината на революциите в Русия съответно, е уволнен. По-късно е арестуван от болшевиките и на 18 октомври 1918 година е разстрелян. От тях убит е жестоко край град Пятигорск в Кавказ. Така завършва кариерата на този наистина национален предател в българската история, който с престъпленията, които е извършил като политико-русофил и противник на българската национална кауза в условия на Русия, е нанесъл непоправими злини на България. Генерал Павел Христов по-късно е мобилизиран по време на Първата световна война, след нейния край достига до чин генерал от пехотата, за кратко е столичен градоначалник и умира през 1921 година. Но за българската историография остава написаното от него и слава Богу съхранено от неговата внучка, отпечатано в отделна книга през 2017 година. Това беше епизод от предаването Скритата история на България. Гледайте ни всеки вторник от 17:30 часа. Желая ви приятна вечер!